Здравейте, скъпи приятели от Patreon и всички приятели от YouTube, които ме подкрепяте финансово. Аз съм Янсен Ван дер Штрудел. Моя страна, моя България. Ако сега минете покрай нашите вънни заводи, ще видите безкрайна опашка от камиони. Малки камиончета, големи камиончета. И тази опашка опасва целият завод. Така е ден и нощ. Има много военна продукция. Най-вече боеприпаси. Камионите тварят и заминават в неизвестна посока. Посоката си я знаем. Отиват в Украйна. Наши заводи работят на военно-временен режим и правят чудовищни печалби. Сега въпросът е следният. Кой печели от тези печалби? Къде отиват парите? Тук става все по-скъпо, ставаме все по-бедни, заводите бълват чудовищни количества военна продукция, само че има война в България. Някой купува тази военна продукция и плаща. На кого плаща? Колко плаща? И къде отива плащането? Или може би ние подаряваме? Не, ние не подаряваме. Ние изнасяме огромни количества боеприпаси от малкото патронче до ракетата за фронта в Украйна. Плаща Европейския съюз, плаща Украйна, плаща НАТО, плаща американците, плащат всички съюзници на Украйна. На кого плащат? Здравейте, масони и масонки! Кандидат членове на масонската ложа Великия Штрудел. За вас имам специални шапки, с които се разпознаваме масоните и масонките. Има ги в черно, ако желаете, може и в жълто. За сивите вълци в сиво, както и за сивите вълчици. За тесекарите в синьо, а червената шапчица и за всички левскари в червено. За хубавиците в розово, както и за кокорчо и останалите кокорчовци. Кокорчо. Много ще отива. Скъпи масонки и масони, членове на масонската ложа Великия Штрудел, поръчайте своята шапка чрез лично съобщение до моят профил във Фейсбук. Цената е 15 кинта, което включва и доставката и до някой офис на Спиди. Не се мотайте, поръчвайте!